Здравейте, приятели! Аз съм Лазар и днес ще играем на една нова игра, само ще ви кажа, ще ви кажа само. Здравейте, приятели! Аз съм Лазар 10. Днес ще имаме една нова игра. Се лама, лама, плю, плю. Не съм снимал, защото бях лакал. Знам, че SpongeBob събра два абонамента и каже грани вчера. И не знам дали събра харесвания или лайкове. Затова мисля направо да започвам с клипът. Добре, това го разбрах. И ние ще започнем с играта. Добре, опа. Съм готов. Сега ще започнем с играта. Това е малко трудно. Прибих ме ламата! Не го продължавам. Добре, какво ни дава? Лучка монет! Ламанадо! Какво става? Добре, сега ще играем с лама. О, ето тук. Не. Ще играем с него. Майко. Лама, лама, го! Майко, курса. Коста не става! Не съм играл на това. Малко по-трудно да я минем. Вот. Фанк. Майка. Лама, ты все прибыл. Давай. Айде, маламо. Ето хай върхни. Добре. Кто? Гадос. Добре. Сега ето видео. Ето я начало. Пустено. Майко! Това прежда не знам. Не! Та лама! Айде зе! Let's spit it off!
Эх, та лама. Добре, приятели. Добре. Добре, ако взема това... Здраво с вас. Лапти! Добре, приятели. Хайде. Ще ги троша. Почти съм стигнал до бос ламата. Да, палете лами! Съм до легендарната лама. Не, как не стигнах. Продължаваме. Дай. Не, тъй му стигне, вижте. Да и към толкова в подарък. Хайде. Лама монетки! Я ми ламите. Лама самолет! Това игра е много забавна. Много е забавна тази игра. Хайде бе. Абе, пак ли се затрихме бе? Добре, приятели, сега ще играем пак на ламата, но този път няма да ни убият. Да, няма. Не! Леко. Този път... Нави! Не! Ха-ха! Сега? Май! Ще го стигна! Почти мирах босът! Босът! Тво прави тоя бос? Дестинг! Айде бе, ара бе! Хора, сега го разбрах.
облизалки! Дай! Монетки! А това беше за, за днес от мен, хора. И това ще е края на Лама Лама Плюй Плюй. Добре, това беше от мен. Правете, ако ви харесва клипа, просто дадете едно лайкче, палчетата и пишете вдолу коментарите, ако искате да снимам още клипове на Лама или на други. И се абонирайте за каналът ми. Това беше от мен. До скоро.